Как се чувствате днес? Уморени? Напрегнати? Усещате, че нямате енергия, за да се справите с задачите си. А как искате да се чувствате? Ревитализирани, в баланс, просто щастливи или по-скоро релаксирани? Заредете се с настроението, което желаете. Можете да го постигнете лесно с чудесните аромапродукти от LR с етерични масла. Истински съкровища, извлечени от душата на природата, за вашата душа. Защо създадохме тези продукти? Защото ароматите имат силата незабавно да събуждат положителното настроение. Целта на LR е да ви предложи повече за благосъстоянието ви, повече за сетивата ви и повече за качеството на живота ви всеки ден. Всичко това е в един бранд – LR Soul of Nature. Марката предлага най-добрите аромати от душата на природата за вашето тяло, ум и душа. 100% натурални етерични масла. Дишайте дълбоко и позволете на ароматната сила на маслата да въздейства на емоциите и настроението ви. Вие решавате как искате да се чувствате днес и всеки ден. LR Soul of Nature. Етеричните масла са с високо концентрирани растителни екстракти, които благодарение на ефективните си натурални свойства от векове са доказано средство, което влияе на настроението и благосъстоянието. Как действат етеричните масла? Когато вдишваме ароматните молекули, се активират определени зони на мозъка. Посредством обонятелния нерв към лимбичната система се придава сигнал. Там се предизвикват нашите чувства и емоции и там може да се въздейства положително на настроението. Етеричните масла се образуват в маслените жлези на растенията, но как се извличат от растенията и плодовете? Най-често използваният метод е парната дестилация. При нея етеричните масла се извличат от растителния материал чрез термична обработка. Друг метод е студеното пресоване. Той се използва за получаване на етерични масла от цитрусови плодове. Етеричните масла LR Soul of Nature идват от най-добрите източници по света, за да разгърнат аромата си във вашия дом. Нашите доставчици са избрани внимателно в най-добрите региони. Така спазваме обещанието си за качество, 100% натурални етерични масла и най-високи стандарти за контрол на качеството. Може да изберете от пъстра палитра от 8 етерични масла. Масло от лимон от Аржентина, което действа освежаващо. Благотворно успокояващо масло от бергамот от Италия. Масло от мента с активиращ ефект, идващо от Индия. Ободряващо масло от портокал от Аржентина. Ревитализиращо масло от евкалипт от Португалия. Масло от лавандула с отпускащ ефект от България. Масло от мащерка от Испания, което действа фокусиращо. Масло от кедър с заземяващ ефект от Марокко. Как можете да използвате етеричните масла за вашия ежедневен аромаритуал? Може да нанасете етеричните масла върху кожата, като ги разредите с базово масло. Изберете желаните от вас етерични масла и добавете 50 капки от тях към подхранващото масло. LR подхранващото масло, което служи като носител за етеричните масла, съдържа бадемово масло, масло от жужоба и маслен екстракт от алоэ вера. То хидратира и подхранва кожата и е идеално и за масажи. Също така можете да използвате етеричните масла с дифузер или арома лампа, за да създадете благотворна атмосфера у дома си. Внимание! Етеричните масла могат да се използват само разредени, с вода за ароматизиране на стаи или с базово масло за грижа за кожата. LR Soul of Nature предлага и 4 различни арома серии. Серията Relaxed Soul е с комбинация от 100% натурални етерични масла от бергамот, лавандула, нероли и сандалово дърво за моменти на релакс и спокойствие. Серията включва душ гел, бутер крем за тяло, спрей за възглавници и стаи, ароматен бленд за дифузер или аромолампа и рол-он с етерични масла, който можете да носите винаги със себе си. Hopeful Soul е с комбинация от 100% натурални етерични масла от бергамот, роза, римска лайка и сандалово дърво за усещане за баланс и хармония. Серията включва душ гел, бутер крем за тяло, ароматен бленд и рол-он с етерични масла. Strong Soul е с комбинация от 100% натурални етерични масла от мента, евкалипт, мащерка и кедър.
за повече сила, жизненост и бодър дух. Серията включва душ гел, крем за тяло, ароматен бленд и рол-он с етерични масла. Cheerful Soul е с комбинация от 100% натурални етерични масла от лимон, портокал, роза и кедър. За добро настроение и положителна енергия. Серията включва душ гел, сурбе за тяло, спрей за стаи, ароматен бленд и рол-он с етерични масла. Изпробвайте продуктите LR Soul of Nature сами. Изберете етерични масла според вашите потребности и предпочитания. Създайте си ежедневни аромаритуали и позволете на етеричните масла да обгърнат тялото и душата ви в благотворна атмосфера.